Къде си? Искам силно да викате баба Марта. Ето я баба Марта! Аплодисменти за нашата баба Марта! Здравейте, дечица, здравейте! Добре сте ми дошли! Ех, че хубаво временце се отворило тъкмо за мене! Кой каза, че съм лоша? Я вижте ме каква съм! Весела, засмяна и с червени бузки! Здравейте на всички! Здравейте, родители, баби, дядовци, чичовци и лели